Какво по-хубаво от това да имате лекар до себе си през цялото време? Буквално, независимо къде и по кое време на денонощието. Вече имате този лекар до себе си и той се казва Уеб-съветник. Уеб-съветник ви дава възможност да се консултирате с лекар по всяко време на денонощието, независимо дали е сутрин, на обед или късно вечер, където и да се намирате. Уеб-съветник е много лесен за използване. За да направите своята консултация, ви е необходим компютър, лаптоп, таблет или смартфон и връзка с интернет. Нашият екип се състои от опитни лекари, които осигуряват консултации в сферата на голям брой медицински специалности. Уеб-съветник. Имате лекар до себе си винаги, когато имате нужда от него, където и да се намирате. Лесно и удобно. Регистрирайте се онлайн на webadvisor.bg. Уеб-съветник. Заповядайте при вашия лекар още сега.